Hello people! Намираме се в студиото на DJ Lion, затова гласовете са ни малко така от космоса. Днес сме дошли тук, за да изпробваме едни много готини ефекти в този Vocal Room, да си поговорим с DJ Lion за неговият път в диджейската му професия и да ни разкаже много интересни неща. Така че ние ще бъдем опитните мишлета, а вие ще ни гледате с сладките глъщета. Този Vocal Room е Magic Vocal Room и той ще се превърне в космически кораб. Този космически кораб не върви нито на бензин, нито на газ. Той върви на твоя глас. Боже мой! Казвай нещо и политаме. Ами, освен, че съм готова да полетя с теб навсякъде, нищо друго не мога да кажа. Ало, по-тихо, сега ще дам пример. Примерно казваш, Voice TV, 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 Voice TV. Готова ли си? Да. Окей, политаме, казвай. Voice TV, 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 Voice TV. The voice. That's the voice. Вие гледате Planet Voice. Време е на нас да излезнем от кораба майка, да отидем да видим капитан Lion. Къде ще ни закара? Капитане, къде сме? Вече кацнахме. Зави ми се свят. Забелязвате, че вече говорим с истинските си гласове, защото излязохме от космическият кораб в студиото на DJ Lion. Абсолютен спейсшип. А човекът, който ги прави тези ефекти, е тук до нас. Здрасти. Чакай само проверя във Фейсбук да ми пише. Той няма време за нас от толкова фейки. Я малко, какво? От The Voice TV сме дошли тук при теб. Айде от теб да мине. Ако ми се сърдат, после вие сте виновни. Нека се сърдат. Добре? Да. Разкажи нещо за себе си. От кога се занимаваш с музика? Ако сме сега 2010-та, първото партия ми беше 96-та. 96-та. Първото официално партия, 96-та, даже паза още флайера, но тук го нямам да ви го покажа. Като малък, родителите ми караха да ходя на пиано уроци, нали, класика, дали ще... Имах някакъв опит с пиано, но аз живеех в много малък град, Пирот, провинция, 40 хейс на... Жители? Да, жители. Малко, нали, с българския може да сгреша, но няма проблем. Ти си наполовина сърбин. Да, преди да стана тинейджър, си събирах касети. Да. Имах голям късмет, че баща ми беше доста голем, как се вика, бухем за музика, за техника. Имахме много хубава уредба вкъщи. Маняк, да. По клубовете пускаш ли музика? Преди пусках повече. Явно в момента фактите го показват, че не пускам. Самите тенденции в музикалната индустрия се постоянно променят или апдейтват, или пренасочват, или обединяват и комбинират. Така че аз самия с по-известното ми артист нейм DJ Lion от самото начало, като диджей и като продуцент по-късно, просто експериментирах. С кои български изпълнители си работил? Български изпълнители, певци, диджеи. Певци. Правил си ремикси, предполагам, на много от песните им. Миро е идвал тук в студиото, правихме подготовката за турнето му, за албума Умиротворен, където с момчето Йоби, с което работиме тук заедно вече 2 години, му правихме доста от парчетата, които той изпълняваше на турнето, да, и... Иначе в Майами какво се случи? Значи аз бех там с цел промоушън на лейбъла, който направихме тогава, който беше един от първите български лейбли, диджитал лейбли, защото тогава точно умираха всички тия блочи, които тук съм издал. Събитието се вика Miami Winter Conference и как на една такава конференция, където се събират всички хора от този бизнес, от цялия свят, абсолютно, дали е собственик, дали е менеджер или... Тоест ти си виждал там сигурно Тиесто, още някакви други известни хора? Всички абсолютно са. Там са абсолютно всички хора от този бизнес. Не говоря само диджей, абсолютно който е свързан с музикалната индустрия беше там. Хубавото е на Miami Winter Conference, че абсолютно във всеки един
всяка една минута, всеки един час, всеки един ден се знае кое къде е предварително. Така че ти според таргетите, които искаш да реализираш, може да си направиш един, да се каже, бизнес, travel план, срещу който ще следваш и да ходиш да си реализираш това, което си искаш. Дай да обявим тук една песен, която ще пуснем точно в този момент. След малко ще се върнем обратно с DJ Lion с неговите интересни истории, които може да чуете и да видите само единствено в Planet Voice и The Voice TV.